Български център за джендър изследвания е една от неправителствените организации, които подкрепят Истанбулската конвенция. Телевизия Алфа се опита да се свърже с представители на организацията, за да разбере с какви средства и от кого е финансирано активното НПО. Влязохме в сайта на организацията и видяхме, че сред спонсорите и партньорите й са три български министерства – на финансите, правосъдието и на труда и на социалната политика. Стана ни интересно как фондация, която се опитва да лансира скандалната Истанбулска конвенция, е подпомогната от държавата. Заради това се опитахме да се свържем с директора и основател на фондацията Станимира Хаджимитова. След като не успяхме да се свържем с госпожа Хаджимитова, отидохме до офиса на организацията, за да получим отговори на нашите въпроси. Оттам ни изгони жена на зряла възраст с груб удар с входната врата. Здравейте. Здравейте. Може ли да влезем само да ви питаме нещо? Здравейте. Български център за джендър изследвания ли? Защо? Каква беше тази агресия? Чухте ли, драги зрители, каква беше тази агресия? И веднага чухме жената, която каза, че от телевизия Алфа са тук. Обади се явно на някой, не знам на кого точно. Видяхте как ни изгониха, блъснаха ни. Искахме да ги питаме няколко резонни въпроса. Откъде идва тяхното финансиране и какво искат финансиращите ги срещу това финансиране? Искахме също така да разберем каква е връзката им с Министерството на финансите, Правосъдното министерство и Социалното министерство, които в тяхната страница се водят техни спонсори или техни партньори. Искахме да ги питаме дали искат да узаконят тези, освен двата пола, и трети пол или някой друг пол, както знаем, джендър означава социална роля. Можем да пробваме все пак да звънем отново. Ето да звънем. Дано да се да ни отворят, този път да са по-културни и по-любезни с нас, да ни приемат за интервю. Защо се крият? Те са НПО, които получава доста финанси от различни институции. Искат да бъде ратифицирана Истанбулската конвенция, както знаем. Marshall Security. Това може би е някаква американска фирма, която охранява тук. От Българския център за джендър изследвания не пожелаха да ни отворят, но по време на посещението ни един от нейните членове реши да влезе в офиса. След като видя екипа ни обаче, реши да избяга. Здравейте! А вие от тук от джендър ли центъра ли сте? Здравейте, може ли да ни кажете откъде вземате пари? Откъде взема пари този джендър център? Къде е госпожа Хаджимитова? Изчакайте, защо бягате от нас? Защо бягате от нас? А къде е госпожа Хаджимитова? Нямам представа! Въобще не знам за каква госпожа Хаджимитова става въпрос. Нали работите в Българския център за джендър изследвания? Нямам представа за каква госпожа става въпрос, много ви моля. Изненадващо, няколко минути по-късно дамата, която работи в джендър центъра, се сети, че познава човек с името Станимира Хаджимитова. Добре, с госпожа Хаджимитова, кога можем да се отговорим? Не мога да ви кажа, нямам представа. Тя не е тук. Искаме да ви питаме откъде идват вашите финансирания. Кои финансирания? Вие откъде ми питате? Вие бяхте жената, която не блъсна. Да, блъсна ни вратата. А знаете ли, че според българската конституция нямате право да снимате никой без негово позволение и можете да бъдете съдени? Добре, вие имате това право. Откъде идва финансирането на Български център за джендър изследване? Всичко е публична информация. Тогава да ви питаме. Можете да проверите. Каква е връзката ви с Министерството на финансите, Правосъдното министерство и Социалното министерство? Не желая да бъда снимана, моля ще подам оплаквания в съда. Точно това е и политиката на това НПО, което подава жалби срещу несъществуваща агресия, а в същия момент блъска репортер с врата и не го оставя да зададе своите въпроси.